Здравейте в първия ден от Страстната седмица за православните християни. Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Войните в Украина и Близкия изток са в фокуса ни днес. Ще бъде ли забавена руската офанзива в Донбас благодарение на дългоочакваната американска военна помощ? И какво да очакваме от новия кръг преговори за освобождаване на заложниците на Хамас? По тези теми ще говорим само след минути. Вижте първо водещите новини от деня, събрани от Джанан Дорал. Руските сили вероятно ще трябва да забавят темпа на настъплението си в Украина. Това показва доклад на Института за изучаване на войната. Според експертите, макар да са напуснали стратегически позиции, украинските сили успяват да удържат на руския натиск. Киев очаква и първия транш от дългоочакваната военна и финансова помощ от Съединените щати. Във вечерното си обращение президент Зеленски отново поиска оръжие и напомни за политическите ангажименти, които партньорите на Киев са поели. Все още чакаме доставките, които бяха обещани на Украина. Очакваме количество и качество, което ще обърне ситуацията на фронта в полза на Украина. Помним, че тази година има и голям политически залог. Украина изпълни всички необходими условия за започване на преговори за присъединяване и сега Европейският съюз трябва да изпълни задълженията си. Стотици се включиха в поредния протест срещу така наречения руски закон в Грузия. Според местни медии, в марша към Европа, както беше наречена демонстрацията, са участвали повече от 20 000 души. Според критиците на законопроекта, който беше одобрен на първо четене, той драстично ще ограничи работата на неправителствените организации. Всяка от тях, която получава повече от 20% финансиране от чужбина, ще трябва да се записва в специален регистър. Според грузинците, той ще се използва за разчистване на сметките с несъгласните с властта. Закон за чуждестранните агенти действа от години в Русия и чрез него се атакуват проявите на опозиционно мислене. Според управляващата партия Грузинска мечта, документа ще гарантира прозрачността в финансирането на НПО сектора. От Брюксел предупредиха, че закона може да попречи интеграцията на Грузия в Евросъюза, която получи статут на държава кандидат за обединението в края на миналата година. Испанският премиер Педро Санчес обяви, че остава на поста си. Така Мадрид се размина с очакваната политическа криза. На извънредна пресконференция Санчес заяви, че след внимателен анализ е решил да не подава оставка. Напрежението по високите етажи на испанската политика се покачи, след като стана ясно, че е започнало разследване срещу съпругата на премиера по обвинение в корупция. През почивните дни хиляди привърженици на Санчес участваха в шествия в негова подкрепа. Вариантите пред Педро Санчес бяха да подаде оставка, да остане на поста си, да поиска вот на недоверие или да обяви предсрочни избори. Водещите кандидати на европейските партии за председател на комисията ще се изправят един срещу друг тази вечер. В Маастрих ще дебатират така наречените шпицен кандидати на 8 от 10 европейски политически семейства. Партията на европейските консерватори и реформисти все още не е избрала своя кандидат за поста, а Европейската демократическа партия няма да участва в евроизборите, които ще се проведат между 6 и 9 юни. Самата фон дер Лайен беше издигната от ЕНП за втори мандат. Три са основните теми, които ще обсъждат кандидатите. Климатичните промени, външната политика и политика на сигурност и демокрация в Европейския съюз. Домакини на Маастрихтския дебат са ИБИО и Политико. До 2019 година водещия кандидат на спечелилата най-много гласове партия ставаше председател на Европейската комисия. След намеса на френския президент Макрон обаче, това правило отпадна и вместо фаворита Манфред Вебер, начело на комисията тогава, застана Урсула фон дер Лайен. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг пристигна на изненадващо посещение в Киев, където даде съвместна пресконференция с украинския президент Володимир Зеленски. Столтенберг призна, че страните членки на НАТО са се провалили в навременната доставка на обещаната помощ за Киев. И това е довело до сериозни последици на бойното поле за Украина. Зеленски заяви, че новите доставки вече са започнали да пристигат, но с бавни темпове и призова процесът да бъде ускорен. Допълнителна помощ е крайно нужна на Киев, тъй като украински представители предупреждават, че Русия трупа сили за голяма лятна офанзива. Още по темата за войната в Украина и подкрепата на Запада ще говорим сега с Йордан Божилов, експерт по сигурността и бивш заместник министър на отбраната.
Добър ден, господин Божилов. И така, очакват в Украйна американските оръжия, отпуснати с такова голямо закъснение. Какво включва тази помощ? Защото стана ясно от различни изказвания, че по отношение на ракетите Patriot и техните установки има така разлики в очакванията в Украйна и това, което Съединените щати са готови да дадат. И кога най-вече ще се усети на фронта, според вас? Ще се усети на фронта, когато пристигнат. Вижте, сега в момента съотношението на силите в полза на Русия, не само в числен състав на войниците, които воюват, но и по отношение на артилерии, на самолети. По отношение на артилерията, например, Русия изстрелва 7:1 снаряда на ден. Дали, на всеки един снаряд от Украйна, от руска страна се изстрелват 7. Това наистина е много сериозен фактор. Другия сериозен фактор е появата на самолети. За пръв път отдавна руски самолети на фронтовата линия. До сега с системите на противовъздушна отбрана Украина успяваше да ги държи далеч, както държи далеч корабите в Черно море, руските кораби в Черно море. За да се стабилизира бойната линия, да се стабилизира фронта, на Украина естествено са и необходими точно такива средства. Първо да неутрализира руската авиация, което ще даде възможност на Украина да се защитава по-добре. И второ да има способност да си възвърне определени територии, които бяха загубени последните седмици и месец, да кажем. Още данни искам да цитирам от Института за изследване на войната. Според него руското настъпление, което наблюдаваме в момента, е изключително голямо по мащаб. 600 000 квадратни километра са окупирани за половин година. Точно тази половин година, в която всъщност се забави западната помощ. Как Украина сега ще може да се справи с това? Какви биха били тактическите й действия? Вижте, всичките тези напредъка на Русия, за който говорим, той е тактически. Той няма характер да предреши войната. Естествено, влияе на морала, влияе на настроенията, най-вече в Украина. Но Украина може да стабилизира бойната линия. Затова беше много важна тази помощ, която Америка отпусна, защото след нея, ние знаем, последваха още заявления от страна на Великобритания, на Германия, че ще бъдат изпратени допълнителни въоръжени сили. Сега, тук естествено фактора време е ключов. Ние знаем, че Русия вече подготвя допълнителни сили. Знаем, че Русия ще се опита да нападне в няколко направления. И от това до голяма степен ще зависи и бъдещото развитие на тази война. Мисля, че това, за което и вие споменахте под посещението на Столтенберг в Киев, също е много знаково, защото Украина има нужда не само от въоръжение, Украина има нужда и от моралната подкрепа на своите съюзници и от осигуряване на обучение за военнослужащите, които ще боравят с новата западна техника. Знаем, че ще бъдат изпратени и самолети F-16. Тоест, това е една наистина много сериозна и широкомащабна дейност, която се извършва в подкрепа на Украина. Дали според вас има сериозен проблем украинската армия в момента с личния състав? Излъчихме и при нас, и в други медии репортажи за новата мобилизация, която включва младежи между 20 и 25 години. Ако не се лъжа, ние излъчихме интервю с млад украинец, който е в България, който казва, че не иска да отиде на фронта. Да, наистина това е проблем. Проблем, впрочем, за всяка една война. Но ако погледнем как се извършва мобилизацията в Русия и как се извършва в Украина, ние ще видим коренно различни маниери. От една страна виждаме в Русия на практика едно общество, което е абсолютно контролирано и Русия няма проблем да хвърля в бойното поле все повече и повече човешки ресурс, независимо от жертвите. Впрочем, нека да кажем, че в последните битки, ние знаем, Русия е губила по 1000 човека на ден.
Това ние някакси не може да го осмислим, но това е огромно количество. Имайки предвид, че в продължение на седмици се водиха тези битки. Но явно по отношение на Русия фактора, човешкият фактор не е така важен и няма ценността. Докато в Украина ние виждаме, както и може би във всяка една демократична държава, много различни мнения. Голяма част от хората се противопоставят на това да бъдат привикани в армията. И това наистина ще бъде един от сериозните проблеми пред Украина. Нека кажем, какво цели в момента руската тактика, освен да си възвърне територии? Наблюдаваме масирани удари срещу енергийна инфраструктура в Украина, включително и такава, която осигурява доставките на газ за Европа. Според някои оценки към 80% от електроенергийната инфраструктура е поразена. От гледна точка на военните действия да поразяваш цивилна инфраструктура не се счита първо за легитимно. Нали, самата война има тъй наречените правила, колкото и така безумно да звучи това. Но правилата на войната забраняват причиняване на имоверни страдания най-вече на цивилно население, разрушаване на гражданска инфраструктура, което виждаме Русия пък извършва. Според мен няколко неща цели. Първо, естествено, да отслаби духа на Украина, на украинските жители да защитават своята територия. Това е едното. Естествено, в едни по-натам студени или пък прекалено горещи времена, липсата на електричество, знаете също колко е тежко за хората. Но другото, което е важно, чисто от гледна точка на военните действия на Русия, за да предпазят своите градове, украинската армия изтегли почти всичките системи за противоракетна отбрана от бойното поле към градовете, поради което остави войниците незащитени, най-вече от самолети. И ние точно това видяхме, че с самолети, с едни много стари бомби, но пригодени към днешни условия, Русия успя наистина да пробие защитната линия на Украина. Остана ни сравнително малко време за другата тема на деня. Това е така новия опит в Близкия изток да започне отново да се преговаря за прекратяване на огъня, за освобождаване на заложниците от страна на Хамас. Започна нова седма обиколка на американския държавен секретар Антони Блинкен в района. Кажете, какви са шансовете? Вижте, има няколко фактора, които ние все още не знаем. Знаем, че има изпратено предложение от Израел към Хамас да се постигне някакво съгласие на базата размяна на заложници или връщане на заложници срещу установяване на някакво примирие. Въпросът е какво ще означава това практически. И както в този конфликт, така и в конфликта в Украина, при всяко едно примирие или каквото и да е било взаимодействие между двете воюващи страни, ще се търсят гаранциите. Гаранциите да не се продължи, гаранциите след сключване на някакво примирие, то да не бъде нарушено. Така че тепърва ще видим какви ще бъдат изходите, но знаем, че много от държавите, включително Европейския съюз, държава от Европейския съюз, Съединените щати, настояват да се потърси мирно решение, тъй като наистина хуманитарната ситуация излиза извън контрол. И съвсем накратко, накрая, как прекия удар на Иран срещу Израел, който наблюдавахме, и така непотвърдения отговор от страна на Израел, се отразиха на ситуацията? Промени ли се тя качествено по някакъв начин? О, да, и двата удара бяха много символични и бяха предупреждение, че ние да, можем да атакуваме и сме готови, имаме сили и средства, така че трябва да се внимава. Но нещо много важно. Мисля, че удара на Иран срещу Израел до голяма степен способства на това републиканците в Сената да променят мнението си по отношение на оръжията за Украина, тъй като оръжията за Израел, помощта, военната помощ на САЩ за Израел, вървеше заедно в пакет с военната помощ и за Украина. Мотивираха ли се по някакъв начин другите партньори в тези преговори, които участват като посредници, така да засилят натиска срещу двете страни за умиротворяване на газа?
О, да, имаше много силно изказване, мисля, че на външния министър на Египет, където ще се проведат, впрочем, преговорите, или където би трябвало вече да се провеждат. Проблемът е наистина с хората, които са в тази част на Газа, където се очаква една потенциална атака срещу Хамас, именно град Рафа, където са съсредоточени над 1 200 000 човека и една операция би могла да доведе до много сериозни хуманитарни последици, включително нали, не говорим само за смърт, но и бежански вълни. Тоест, ето тези въпроси може би ще бъдат също и в преговорите между Израел и Хамас. Ще очакваме развитието на събитията в следващите дни. Преговорите продължават. Надяваме се този път да има резултат от тях. Благодаря ви за вашия коментар. Различни медийни публикации твърдят, че израелската армия използва изкуствен интелект, за да идентифицира цели за удари в Газа с малко човешки контрол. Цитират се служители на израелското разузнаване, които участват в програма, наречена Лавандула. Съединените щати проучват твърденията. Междувременно, израелските отбранителни сили отрекоха да използват система с изкуствен интелект, която идентифицира терористи или се опитва да предскаже дали даден човек е терорист. Информационните системи са просто инструменти за анализаторите в процеса за определяне на целта. Това се казва в изявление на израелската армия. Детелина Калфова потърси мнението на Антони Льовенщайн, журналист с еврейски произход, който живее в Австралия. Той е автор на книгата «Палестинската лаборатория». Вижте още. 20 секунди. По толкова време отделяли израелски военни, за да потвърдят дали дадено лице, маркирано от изкуствен интелект като свързано с Хамас, трябва да бъде елиминирано или не. Това твърди британският вестник Guardian, цитирайки изявления от служители на израелското разузнаване. Разказите им са от разследване на две местни издания. В даден момент програмата с изкуствен интелект идентифицира около 37 000 палестинци като потенциални мишени. Австралийският журналист от еврейски произход Антони Льовенщайн работи отдавна по темата. Автор е на книгата «Палестинската лаборатория», в която твърди, че Израел използва Газа за тестване на военни технологии. Изкуственият интелект се използва широко в Газа. Ползваше се масово и преди 7 октомври. Но през последните 6 месеца употребата му значително се увеличи. Израел твърди, че целта са Хамас или терористи. Но според мои източници и други доклади, целта е да се причинят големи щети с много цивилни жертви. Информацията, с която се захранва изкуственият интелект, идва от различни места. От израелски и американски разузнавателни служби, частни компании и дронове. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш изрази сериозна загриженост заради съобщенията, че Израел използва изкуствен интелект за идентифициране на цели в Газа. Нито една част от решенията, кой да живее и кой да умре, които засягат цели семейства, не трябва да се делегира на студеното изчисление на алгоритмите. Според Льовенщайн, притеснителното в използването на подобни системи от Израел е, че човешкият контрол е твърде слаб. Системата се захранва от огромно количество информация, която не знаем точно как е събрана. Проблемът е, че почти няма никакъв човешки надзор, кой бива идентифициран като мишена, кой бива убит, чии домове биват разрушени. И тъжната реалност е, че огромна част от щетите в Газа през последните 6 месеца са гражданска инфраструктура. Болници, училища, джамии. Разбира се, бяха убити и някои бойци на Хамас, но по-голямата част от жертвите са цивилни. Проблемът с използването на AI е, че решението кой да бъде преследван е твърде общо. Така се стига до ситуация, при която като мишена се идентифицира човек на много ниско оперативно ниво в Хамас. Като за отстраняването му се допуска дори убийството на 20 до 50 цивилни в района. Това за мен е потенциално нарушение на международното право. Как се определя този праг от допустими цивилни жертви? Дефиницията кой е боец на Хамас и кой не е твърде широка.
това, че познавате някой от Хамас, може да ви превърне в цел. Говорили сте по телефона с член на групировката и това ви прави мишена. Системата за изкуствен интелект генерира огромно количество имена и цели, а човешкият надзор е твърде слаб. За пилотите на изтребители, генерали и войници, които изпълняват на терен решенията и се ръководят от идеологията на дехуманизация на палестинците, не е проблем дали Израел ще убие десетки хиляди души. Казвам го, защото живея там дълго време. Написал съм много книги. Имам приятели от двете страни. Самият аз съм евреин, макар и да не съм религиозен. Заради случващото се сега е много по-малко безопасно за евреите по света, включително и за мен. Тази война е абсолютна катастрофа. Израел отрича да използва изкуствен интелект за идентифициране на цели. Какъв е вашият коментар? Израел отдавна отрича целенасочени атаки срещу цивилни в Палестина, независимо дали в Газа, Западния бряг, Източен Йерусалим или Ливан. Отразявал съм дълго време конфликта там. Има достатъчно доклади на ООН, Amnesty International, Human Rights Watch, които показват, че Израел умишлено таргетира цивилни. Доказателствата съществуваха и преди 7 октомври, но тогава вече цял свят може да види какво се случва в Газа. Огромният брой цивилни жертви не може да бъде отречен. Какъв е шансът да видим и в други страни използваните от Израел в Газа технологии? Неизбежно е. Може да бъдат използвани при вътрешни конфликти в части от Африка или Близкия изток. Не мога да кажа точно къде или кога, но знам, че доста други страни са заинтересовани какво прави Израел. И не става дума само за технологията, а идеята, че можеш да се измъкнеш безнаказано. На база на моите проучвания от предишни войни, мисля, че технологиите, които Израел тества сега, като изкуствен интелект за военни цели, кучета роботи, дронове и други, неизбежно ще бъдат използвани при други конфликти по света. Ще бъдат закупени след като Израел ги е тествал върху палестинците в Газа. Това ли е първата AI война? Това е най-усъвършенстваната AI война, но не е първата. Израел е използвал изкуствен интелект в Газа и преди. Америка също прилагаше форма на AI, когато се бореше с ИДИЛ. Така че не за първи път, но толкова широко обхватно, да. Но определено това няма да е последната AI война. Доколко регулирано е ползването на изкуствен интелект за военни цели? Няма регулация. Употребата на изкуствен интелект за военни цели, на шпионски софтуер или на дронове не е регулирана. И никой от ключовите играчи не иска регулации. Ако ги питаш, те кажат, да, трябва да въведем правила в бъдеще, но е факт, че регулация няма. И въпреки, че ООН настоява за международно споразумение за регулиране на тази технология, в момента такова няма. И това е голям проблем. Очаквате ли още оставки след тази на шефа на израелското разузнаване? Ще има още оставки на генерали, може би политици. Нетаняхо може да бъде изтласкан в даден момент от правителството, но нищо от това няма да реши проблема, защото не става дума за определени хора. Да, те трябва да поемат отговорност, но проблемът е в убеждението още преди 7 октомври сред хората, политиците и военните, че Газа трябва да се изолира и че 2,3 милиона души там ще приемат да живеят в клетка. Стана ясно, че това не е вярно. 7 октомври не беше просто провал на разузнаването. Проблемът е в неразбирането, че не може да окупираш други хора завинаги и да не очакваш отговор. Как очаквате да свърши тази война? Не знам как точно или кога ще свърши войната, но е ясно, че когато приключи, Израел няма да е постигнал ключовите си цели. Хамас почти сигурно ще е активен под някаква форма. Може и да не управлява Газа, но все още ще бъде жизнено способен като организация. Може би и някои от заложниците ще оцелеят, но вероятно голяма част от тях са мъртви. Израел няма да бъде по-безопасно място, така че успехът, който Израел може да претендира, че постига, е илюзия. Няма успех след убийството на 30, 40, 50 хиляди палестинци и превръщането на Газа в негодна за живеене. Това не е успех, а заблуда. Така завършваме днес. Довиждане до утре.